Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Отварят за движение улица Даме Груев от утре. Здравейте, пловдивчани! Вие сте с добрите и лошите новини от днес, 2 ноември. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Улица Даме Груев ще бъде отворена за движение 2 дни преди изборите. Това стана ясно след инспекция, която кмета Здравко Димитров направи днес на последния участък от трасето, близо до Кукленския транспортен възел. Димитров бе със своя заместник по строителство Пламен Райчев и двамата на място се убедиха, че пътното платно е напълно завършено и готово да поеме трафик. Тази вечер трябва да се махнат загражденията от съседните преки, както и тези, които ограничават движението по Даме Груев. Това означава, че от утре улицата ще може да се използва пълноценно. Довършителните дейности по тротуарите могат да се извършват и при пуснато движение, без да се пречи на шофьорите. Веднага след инспекцията на Даме Груев, Здравко Димитров и Пламен Райчев посетиха и пробива Модър Царевец. Изпълнителите на обекта вече работят от северната страна на пробива и най-късно до края на годината връзката между районите Западен и Южен може да бъде отворена за движение. Остават броени метри за полагане на водопровода от страна на изпълнителите на дейностите за южния обходен колектор и веднага след като те приключат своята работа, ще бъде поставен и асфалтът на пробива. Кметът Здравко Димитров и неговият заместник Пламен Райчев инспектираха довършителните дейности на 5 нови детски градини и ясли, които са построени в този мандат. Двамата останаха доволни от видяното и похвалиха изпълнителите. Детските заведения Зорница в район Южен и Каменица на улица Богомил са построени и предстои обзавеждането и оборудването им. Това обаче ще бъде работа на следващия кмет. Ехото от вчерашната бомба с разпратените аудиозаписи, описващи покупки на гласове в Пловдив и обявени веднага за фалшиви, днес заглъхна. Вчера предположихме, че може да има и втора серия. Тя се появи днес, макар вероятно да става дума за подгрявка за нещо по-голямо утре. Този път в купуването на гласове се замесва собственикът на Трафиксот. Медии, по-добре запознати с обстановката, ни подготвят за нови фалшиви записи. Пиарите май не спят. Защо обаче прокуратурата мълчи? Тази събота визуални резидентни артисти, каквото и да значи това, ще организират, цитираме, перформативна и звукова намеса по бреговете на река Марица и превръщането и временно в изследователска мнемонична площадка. Като съпоставяме стари и нови образи на водата, можем ли да преосмислим нашата телесна връзка с нея, за да създадем нови минали и бъдещи възможности? Виждайки реката като дълбок и богат архив, артистите искат да покажат как водата развива въплъщението във времето. От едно тяло към друго, свързвайки ни не само с нашите собствени тела, но и с други водни тела. Ако някой е разбрал нещо, да заповяда. Входът до реката е безплатен. Мъж попадна в полицейски арест за причинена телесна повреда по хулигански подбуди. Според предварителната информация към 20 часа с нощи на улица в квартал Христо Ботев, двама непознати мъже влезли в пререкания помежду си и единият ударил опонента си с тухла по главата. Пострадалият е оставен под лекарско наблюдение. При предприятата проверка на сигнал, служители от Първо районно управление установили самоличността на извършителя на 59 години. Полицейска заповед, той е задържан за 1 денонощие, а по случая е образувано досъдебно производство. Районна прокуратура Пловдив привлече като обвиняем по бързо производство ГБ на 56 години за това, че на 1.11 тази година в град Пловдив е извършил непристойни действия, грубо нарушаващи обществения ред и изразяващи явно неуважение към обществото, като по своето съдържание те се отличават с изключителни дързост и цинизъм и деянието е било извършено при управление на моторно превозно средство.
От ДАНС и ГДБОП са последите на тайната лаборатория в Пловдив, която изработва аудиозаписи по поръчка срещу заплащане. Цените били умерени и пред изборите имало голям оборот. Според анонимни информатори, ползвали услугите на лабораторията, достатъчно е да носите на флашка поне едноминутен запис на някакъв човек и текст, който трябва да бъде произнесен с неговия глас и до 24 часа да получите поръчката. Плаща се предварително. Има обаче и готови записи. Например, Бойко Борисов подкрепя Ваня Григорова. Или Бойко Борисов не подкрепя Ваня Григорова. Видеозаписите се плащат двойно. Заради футболната среща между отборите на Ботев и Локомотив, която ще се играе на стадион Христо Ботев, на 3 ноември, петък, за времето от 17 до 23 часа се спира движението на пътни превозни средства по булевард Източен от кръстовището с булевард Княгиня Мария Луиза до кръстовището с булевард Санкт Петербург. Улица Богомил от кръстовището на булевард Източен до кръстовището с улица Лев Толстой. От общинското предприятие Организация и контрол на транспорта информират, че маршрутът на автобусни линии 9, 10 и 36 от основния вътрешноградски транспорт се променя. Точните маршрути може да намерите в сайта ни по TVLU. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Така завърши емисията ни. Може да гледате програмата ни в интернет. Излъчваме в Twitch TV, както и на страницата ни в Facebook. Следете и канала ни в YouTube по TV Тракия.